Добре, това е част 3 на маска на Фокси от FNAF 2. Аз съм готов. Сега ще ви покажа. Това са ушите. Ето тук съм направила черта за свързване. Това са зъбите. Един триъгълник и това е за да могат да се залепят. Ето това трябва да го изрежете, за да виждате през маската. Ето отзад изглежда ето така, за да носите като очила. Да я разгледате. И надявам се да ви е харесало и до скоро.